Здравейте, приятели! Песни за душата вече започна, а аз съм Миглена Хаджипенчева. Имам готовност да отворя вратите на щастието за всички вас, ценителите на старите градски песни. Ще направя това с удоволствие, но само и единствено от вас зависи да преживеете всеки един стих от предложените песни. Нека със сърце и душа да откликнем както на текстовете, така и на мелодиите и да се насладим на всичко онова, което ви предлагаме днес да чуете. Сега предстои едно прекрасно музикално пътешествие назад във времето. Останете с нас! Днес ще започнем романтично, лирично и нежно с формацията за градски песни Ноктюрно от Дупница. Избраните заглавия от репертуара на състава са «Има любов» и «Мила, върни се». След тях ще ви изненадаме с огромна китка стари градски песни. Изпълнението е на групата за стари градски песни към Народно читалище Светлина 1883, село Раданово, община Полски Тръмбеж. В това издание на песни за душата ще се радваме и на две песни от музикалната програма на група за стари градски песни Мездрея към Народно читалище Просвета 1925, град Мездра. Очаквайте Анастасия и бъдете готови за Катинар. Първият състав, който ще ви представя днес, носи хубавото име Ноктюрно. Съставът е от Дупница. Сега ще чуете и ще видите две песни в тяхно изпълнение, които избрахме от най-новият им видеоалбум. Има любов и Мила, върни се. Потопете се в магията на хубавите мелодии и на чувственото изпълнение на дамите и господата от Ноктюрно. Ima, ima ljubav,
Прекрасни два видеоклипа на формация Ноктюрно, сега ще ви поднесем една пъстра китка от стари градски песни. Заслугата да разполагаме с нея е единствено и само на състава за градски песни от село Раданово, община Полски Тръмбеш. Записът на тази чудесна китка от стари градски песни е от сцената на ежегодно провеждания в Велико Търново, Старопланински събор, Балкан Фолк. Само ти не ми изневери и
макар да си бедро и страдаш, като мен сърце твърди. Не дей да плачеш, не дей да страдаш, не дей да пълниш със сълзи очи. Не се измъчвай, не се погубвай, заради една жена. Не дей да плачеш, не дей да страдаш, не дей да пълниш със сълзи очи. Не се измъчвай, не се погубвай, заради една жена. Щом живота играе, аз ще играя, който люби, той ще спечели. И дано на света се намери едно сърце да ме залюби. Не дей да плачеш, не дей да страдаш, не дей да пълниш със сълзи очи. Не се измъчвай, не се погубвай, заради една любов. Не дей да плачеш, не дей да страдаш, не дей да пълниш. Не се измъчвай, не се погубвай, заради една любов. Само ти сърце си ми приятел.
Надявам се, дами и господа, че сте доволни от избора на песни днес. Но не всичко е това. Предстоят още две хубави песни. Анастасия и Катинар. Две от емблемите в жанра на старите градски. Come back.
Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор. Катинар беше финалната песен за днес, дами и господа. Надявам се, че отново ще бъдете с мен следващата седмица, по същото време. Довиждане от екипа на предаването и от мен, Миглена Хаджипенчева.
Thank you.